Здравейте пак на всички, аз съм FreshBG и с мене SuperTrollBG. Да. И днес ще играем още една билд батълка в Soplex. И сега чакаме да почнат още 25 секунди. Да изтекат да почнат. Учавам съм и живота. И да, аз филвам джъмпа като тапак. О, 7 човека! Това ще е доста интересно. Добре. Както виждате, не ме бива много в джъмпването. И добре, и какво ще правим? Прасе! Супер дупер! Чакай. Направо да си взема работите, които ще ми трябват. Така и така. Така. Чакай да взема този дърт. Да го фърлим тук. Така. И сега да почваме с нашото прасе. Така. Най-много мръза, когато вали. Добре, тук ще го почнем. Така. Тук ще му е задната част. Не губим повече време. По-бързо. Все пак 8 минути. 8 минути да? Не знам. Да, мисля, че трябва да е 8 минути. 8 минути, не знам. Не са си чак кой знае колко дълго време за големи проекти, като например да построиш така прасе. Понякога даже не ми е стигало времето. И вижте къде съм пропуснал. И този дъжд колко ми фреймрейтва от него. Фреймдръпва. Фреймрейтва. Казвам ви хора днес, просто не знам какво говоря. Съжалявам много, но такъв е живота. О, шит. Да се ми почна да строя къща, но да не ви пука. Дано да спечелим този път, ще се постарая. Доста ще се постарая. Build Battle ми е една от най-любимите мини геймс в Minecraft. Защото, не знам, просто обичам да строя на креатив и когато други хора го виждат и оценяват, например, неща като много е яко или нещо. Също ми става хубаво, сещате се, просто съм доволен от това, че някой харесва нещата, които правя. Освен вие. Не. Да. Това ще му е пащицата. Да. Много близко до стената го направи, затова имам такава малка пащица. Но е доста късно вечерта. Че вече към 11:10 върви. Аз ще го обработвам това сигурно до към 1 часа. Или днес или утре ще го кача. Днес датата е... Сега ще ви кажа. Опа. Да. 5. Може би ще е на 6 качено, но не знам. Ще видим. Така да го запълним и след това най-тегавата част в главата.
Най-мразя да правя глава, човек. Това е... отвратително. Главите не ми се отдават на мен лично много. Този път може би ще ми стигне да направи едно специално нещо. Ще ми... Да ми стигне времето. Здраве да е. Така... Така. Сега. Всъщност прасетата как трябва да са? В смисъл, как трябва да им се отчита? Чакай. Глави как да взема? Между другото. Ага, Animals. Чай. Ага. Ага, значи трябва да е по-голяма главата. Но за жалост се остане сигурно колкото цялото тяло на широчина. Те с прасета много дебело глави, бе. С прасета. Не, така е с... Не. Предпочитам да е с... само така с беличко отстрани, отколкото да е... Ошит, не съм взел черна вълна. Дали с черни очички или с бели очички. С бялото по-ми харесва. Определено. Ушичките как да ги направя. Изобщо те не са отстрани, но... Как да ги направя? Уши. Чакай да направя още едно такова на опашката. Малко стана като котка. Дейм! Все пак ще му направя така ушичката. Ме интересува. Наистина стана като котка, но не ме интересува. Така. Аха! И сега да му направим нещо за ядене. Малко така подсказвам на моят приятел. И той просто се наслаждава на идеите, които му давам. Все пак сме кома. Не, той чупи. Какво? Той чупи твоя приятел. Какво чупиш, бе? Всичко. Защо? Това стана най-големия шит. Моля, без цезурни. Ей, голям. Ей, тихо. Нега. Бе, може да не ми стигнат 20 секунди да го чупя. Ушит, мен може да не ми стигнат да направя моркова. Не. Ще е без морков. По-добре без морков, отколкото с недовършен морков. Няма добре, хора. Ти какво сега нищо? О май гад! Това е много яко, брато. Това ако не спечели, аз ще си отрежа главата. В смисъл. Това е супер якото. Само че дето е само 2 блока мъж, поне още 3 блока поне назад и да му направя ушичка отстрани. Вау! Прасетата са дебели добре, но пак толкова... Това бивни трябва да са доста добре измислено, много яко. Това му давам добро е. Аз му давам много. Яко. Аз му давам много яко. Пак ще е по-добро от мен.
Да. Абе, всичко е по-добро от твоето. Освен това. Не е добър, но... Аз не можа да се възпитам. Става, хайде, става. Мен да мине. Не, бива. Бива. На тебе ще дам добро е, хайде. Мен да мине. Аз ще дам яко е. Мега яко. Стъп! Вижте как му са криви очите, разбирате ли? Спом дам мега яко. Да, аз му дам мега якото. Не, просто яко ще е. Яко е. Не е за мега якото. О, Fresh BG. Това е мега якото, брато. Абе, котка, бе! Исках да му направи тук и един морков, ама... Мега яко. Виж, да съм с мега яко. Аз ако можех се вотвам сам. Супер Трол БГ! Вау! Мега якото, брато. Какво? Прасе! Това е много забавно. Напишете в коментарите, много си забавен, Дани, ако ви е харесал този виц. Дори не беше виц, но все пак. И това тук какво трябва да е? Някакво малко джакузи или какво? Или да пие, да знам. Ако беше само с един рок, да мисля. Да. Това изобщо рога ли са? На пето място. На пето място. Добре, хора. Мисля това да е в клипа. И да, лайквайте, сабскрайбвайте, коментирайте ако искате още. Аз бях Fresh BG и до скоро!